Идеалът на универсалната религия. Свами Вивекананда. Как универсалната религия трябва да обхване различните видове умове и методи. Независимо на къде са насочени сетивата ни и за какво мислят умовете ни, винаги откриваме действието и противодействието на две сили. Те са причина за непрестанната игра на разнообразните феномени, които виждаме около себе си и които чувстваме в умовете си. Във външния свят действията на тези противоположни сили се изразяват като привличане и отблъскване или като центростремителни и центробежни сили, а във вътрешния – като любов и омраза, добро и зло. Ние сме привлечени от някои неща и отблъснати от други. Привличаме едно и отблъскваме друго. Често в живота си откриваме, че сякаш без каквато и да е причина сме привлечени към определени хора. Друг път сме отблъсквани от други. Това е очевидно за всеки и колкото по-висше е полето на действие, толкова по-силни и по-ясно изразени са взаимодействията между тези противоположни сили. Религията е най-висшата сфера на човешката мисъл и живот и затова тук откриваме най-забележимите проявления на тези две сили. Най-силната любов, която човечеството някога е познало, е дошла от религията и най-сатанинската омраза, която то някога е виждало, също е дошла от религията. Най-възвишените думи за мир, които светът някога е чул, са дошли от хора в сферата на религията и най-жестоките и осъдителни присъди също са били произнесени от хора на религията. Колкото по-извисени са целите на дадена религия и колкото по-фина е нейната организация, толкова по-забележителни са нейните дейности. Никой друг човешки мотив не е заливал света с толкова много кръв, колкото религията. В същото време нищо друго не е създало толкова много болници и приюти за бедните. Под въздействието на нищо друго, човекът не е проявявал такава голяма грижа не само за другите хора, но и за най-низшите животни. Нищо друго, освен религията, не може да ни направи толкова жестоки, но в същото време нищо друго не може да ни направи толкова нежни и любящи. Така е било в миналото и по всяка вероятност така ще бъде в бъдещето. И насред цялата тази глъчка и врява, насред вечните спорове и борби, насред омразата и зависта между религиите и сектите, от време на време са се чували могъщи гласове, които са заглушавали целия този шум и са карали всички, от единния до другия полюс на земята, да ги чуят. Това са гласовете, възвестяващи мир и хармония. Но дали това време някога ще дойде? Възможно ли е някога да се установи съвършена хармония в тази сфера на ожесточени борби, религията? През втората половина на нашия век светът се занимава с въпроса за хармонията. В обществото се предлагат различни планове и се правят опити те да бъдат приложени на практика. Но знаем колко е трудно това. Хората откриват, че е почти невъзможно да успокоят яростта на житейските битки, да намалят огромното нервно напрежение в човека. И ако е толкова трудно да се установи хармония и мир на физическото ниво на живота, в неговата външна, материална и повърхностна страна, тогава би било 1000 пъти по-трудно това да стане вътре в човека. Бих ви помолил за известно време да излезете отвъд мрежата на думите. Още от детството си ние всички сме чували за любовта, мира, милосърдието, равенството и универсалното братство. Но те са се превърнали в думи без значение, които повтаряме като папагали, и за нас е станало напълно естествено да го правим. Безсилни сме срещу това. Тези понятия са създадени от великите души, които са чувствали големите идеи в сърцата си. В тяхно време много хора са разбирали смисъла им. По-късно невежите са ги взели, започнали са да си играят с тях и са направили от религията само игра на думи, а не нещо, което може да бъде живяно на практика. Тя се е превърнала в религията на моя баща, религията на нашата нация и така нататък. Да изповядваш някаква религия е станало част от патриотичния дълг на човека, а патриотизмът е винаги пристрастен. Да се установи хармония в религията ще бъде винаги трудно. Въпреки това, ние ще поразмишляваме върху проблема за хармонията между религиите. Виждаме, че във всяка религия има 3 части.
Имам предвид големите и признати религии. Първо, философията, която представя нейния обхват от идеи, установява принципите и целта й, както и средствата за достигането на тази цел. Втората част е митологията, която всъщност представлява философията в конкретизиран вид. Тя се състои от легенди, разказващи за живота на определени хора, свръхестествени същества и така нататък. С други думи, това са абстракциите на философията, конкретизирани в повече или по-малко въображаемите животи на тези хора и свръхестествени същества. Третата част е ритуалът. Той е още по-конкретен и се състои от обреди и церемонии, физически пози и жестове на тялото, цветя, благовония и много други неща, които са привлекателни за сетивата. В това се състоят ритуалите. Ще откриете, че всички утвърдени религии притежават тези три елемента. Някои придават по-голямо значение на един от тях, а други на друг. Нека сега разгледаме първата част – философията. Съществува ли една универсална философия? Все още не. Всяка религия създава свои собствени доктрини и твърди, че те са единствените истински. И не само го прави, но вярва, че онзи, който не приема тези идеи, ще отиде на някакво ужасно място. Някои дори вадят меч, за да принудят другите да повярват в това, в което те вярват. Правят го не защото са лоши, а поради една болест на човешкия мозък, наречена фанатизъм. Фанатиците са много искрени, най-искрените сред човешките същества. Но те са също толкова безотговорни, колкото и всички други умопобъркани в света. Болестта на фанатизма е една от най-опасните сред всички болести. Тя събужда всичко лошо в човешката природа, подклажда гнева, изопва нервите и хората стават като тигри. Съществува ли някакво сходство и хармония между митологиите? Има ли някаква универсална митология, приета от всички религии? Ясно е, че не. Всяка религия има своя собствена митология и всяка от тях казва: моите истории са не само митове. Нека се опитаме да разберем това чрез едно сравнение. Просто бих искал да дам няколко примера, а не да критикувам която и да било религия. Християнинът вярва, че Бог е приел формата на гълъб и е слязал на земята. За него това е история, а не митология. Индусът вярва, че Бог се е проявил в кравата, но християните казват, че да се вярва в това е само митология, а не история, и че то е суеверие. Евреите вярват, че ако бъде направен образ във формата на ангел, той може да бъде поставен в светая светих. Той е свещен за Йехова. Но ако бъде направен образ във формата на красив мъж или жена, казват: това е ужасен идол. Счупете го. Такова е единството на митологиите. Ако някой стане и каже: моят пророк направи такова и такова чудо, другите ще отвърнат: това е само суеверие, но в същото време твърдят, че техният пророк е направил още по-удивителни чудеса и заявяват, че те са исторически. Никой в света, доколкото съм разбрал, не е способен да направи ясно разграничение между историята и митологията, както те съществуват в умовете на тези хора. Всички легенди и вярвания, на която и религия да принадлежат, в действителност са митология, която понякога може случайно да бъде примесена с малко история. Следват ритуалите. Дадена секта има някаква определена форма на ритуал и мисли, че тя е свята, докато ритуалите на другите секти са чиста глупост. Ако някоя секта почита определен вид символ, друга казва: о, това е ужасно. Да вземем, например, един много разпространен символ. Фалическият символ със сигурност е възникнал като сексуален символ, но постепенно този негов аспект е бил забравен и сега той символизира единствено Създателя. Тези нации, които го използват като свой символ, никога не мислят за него като за фалус. Той е просто символ и с това се свършва. Но един човек от друга раса или вяра не вижда в него нищо друго, освен фалус, и започва да го осъжда. Същевременно той може да върши нещо, което да изглежда ужасно на така наречените фалически поклонници. Нека вземем два символа за илюстрация – фалическия символ и светото причастие на християнина.
За християните фалосът е ужасен, а за индусите християнското светопричастие е ужасно. Те казват за него, че да убиеш един човек, да изядеш плътта му и да изпиеш кръвта му, за да придобиеш неговите добродетели, е канибализъм. Това правят и някои от дивашките племена. Ако някой е смел, те го убиват и изяждат сърцето му, защото си мислят, че това ще им даде смелостта и храбростта, която този човек е имал. Дори един толкова набожен християнин като сър Джон Лъбок допуска, че този символ се е зародил в примитивната ера. Повечето християни, разбира се, не приемат този възглед за неговото възникване. И никога не им идва на ум това, което той може да е означавал в миналото. За тях той е нещо свято и това е всичко, което ги интересува. Затова в ритуалите също няма някакъв универсален символ, който може да получи всеобщо признание и приемане. Къде тогава можем да търсим универсалното? Как би могло да има една универсална форма на религия? И все пак тя вече съществува. Нека сега видим какво представлява. Всички ние слушаме много за универсалното братство и за това как обществата с ентусиазъм се заемат да го проповядват. Спомням си една стара история. Да пиеш вино в Индия се смята за нещо много лошо. Имало двама братя, които една нощ искали тайно да пият вино. Но чичо им, който бил много набожен човек, спял в стая съвсем близо до тяхната. Затова преди да започнат да пият, те си казали: трябва да сме много тихи, иначе чичо ще се събуди. Докато пиели, те продължавали да си повтарят един на друг: тихо, чичо ще се събуди, и всеки се опитвал да надвика другия. Когато виковете станали много силни, чичото се събудил, отишъл в стаята им и открил каква е работата. И така, ние всички крещим като тези пияни хора. Универсално братство, ние всички сме равни, затова нека си направим секта. Но веднага, щом създадете една секта, вие се обявявате срещу равенството и то си отива. Мюсюлманите говорят за универсално братство, но какво излиза в действителност? Никой, който не е мюсюлманин, няма да бъде допуснат в братството. По-скоро ще му бъде прерязано гърлото. Християните говорят за универсално братство, но казват още, че всеки, който не е християнин, ще отиде на място, където ще бъде вечно печен на шиш. И така, в този свят ние продължаваме да търсим универсално братство и равенство. Бих ви помолил, когато чуете такива приказки, да бъдете по-сдържани и да внимавате за себе си, защото много често зад тях се крие егоизъм от най-краен вид. Понякога през зимата се появява буреносен облак, който само гърми и трещи, но от него не пада дъжд. Докато облаците от дъждовния сезон мълчаливо заливат целия свят с вода. Затова онези, които наистина правят нещо и наистина чувстват в сърцето си универсалното братство между хората, не говорят много, не създават малки секти за универсално братство. Но техните движения, действия и целият им живот ясно показват, че те наистина хранят в себе си чувството за братство между хората, че изпитват любов и съчувствие към всеки. Те не говорят, а действат и живеят. Този свят е пълен с оживени разговори. Ето защо се нуждаем от повече усърдна работа и по-малко думи. До тук виждаме, че е трудно да открием някакви универсални черти по отношение на религията. И все пак знаем, че те съществуват. Всички сме човешки същества, но всички ли сме равни? Със сигурност не. Кой казва, че сме равни? Само лунатиците. Всички ли сме равни в своите умове, в своите сили и тела? Един човек е по-силен от друг, друг е по-умен от трети. Ако всички сме равни, защо тогава съществуват тези различия? Кой ги е създал? Ние. Защото имаме повече или по-малко сила, повече или по-малко ум, повече или по-малко физически сили. Затова трябва да има разлика между нас. И все пак знаем, че доктрината за равенство привлича сърцата ни. Всички ние сме хора, но някои са мъже, а други жени. Тук има черен човек, там има бял човек, но всички сме хора и принадлежим на едно човечество. Нашите лица са различни
не виждам и две еднакви. И все пак всички ние сме човешки същества. Какво означава единното човечество? Виждам мъж или жена, тъмнокож или светлокож. Но сред всички тези лица знам, че съществува някаква абстрактна човешка същност, която е обща за всички. Дори и да не мога да я открия, почувствам или конкретизирам веднага, все пак знам със сигурност, че тя съществува. Ако изобщо съм сигурен в нещо, сигурен съм в тази човешка същност, която е една и съща за всички. Само чрез едно такова обобщение аз съм способен да видя всеки от вас като мъж или жена. Така е и с универсалната религия, която пронизва всички религии на света под формата на Бог. Тя трябва и наистина съществува във вечността. Аз съм нишката, на която са нанизани всички перли, а всяка перла е една религия или дори една секта. Това са различните перли, а Бог е нишката, която преминава през тях. Но по-голямата част от хората изобщо не го осъзнават. Единство в разнообразието – това е планът на Вселената. Ние всички сме хора и въпреки това всички сме различни един от друг. Аз съм едно с теб и все пак, като господин еди кой си, аз съм различен от теб. Като мъж ти си нещо различно от жената. Като човек си различен от животното. Като живи същества, мъж, жена, животно и растение, всички сме едно. Това универсално съществуване е Бог, абсолютното единство на Вселената. В него всички ние сме едно. Но във Вселената на проявленията, различията винаги трябва да ги има. В нашата работа и енергия винаги трябва да съществуват разлики от гледна точка на проявлението. Затова виждаме, че ако под универсална религия си има предвид цялото човечество да вярва в определена група от доктрини, то такава универсална религия е напълно невъзможна. Това не може да стане, нито пък може да съществува един универсален ритуал. Такова положение на нещата никога не може да се установи. Ако някога това стане, светът би бил унищожен, защото разнообразието е първият принцип на живота. Какво ни превръща в завършени индивиди? Различието и диференциацията. Съвършената еднаквост би била нашето унищожение. Да предположим, че топлината в тази стая, тенденцията на която е към съвършено и равномерно разпръскване, достигне до пълно разсейване, тогава тя практически ще престане да съществува. Какво прави възможно движението на Вселената? Изгубеният баланс. Идентичността на всичко може да настъпи само тогава, когато Вселената бъде унищожена. Иначе това е невъзможно. Дори повече, би било опасно тя да съществува. Не трябва да искаме всеки от нас да мисли по един и същи начин. Ако това стане, тогава не би имало мисъл, която да бъде помислена. Всички бихме били еднакви като египетски мумии в музеи, които се гледат една друга с празни погледи. Това различие, тази диференциация и обособяване, изгубването на баланса помежду ни е душата на нашия прогрес, душата на цялата наша мисъл. Така и трябва да бъде винаги. Какво тогава имам предвид под универсална религия? Не някаква универсална философия, нито някаква универсална митология, нито пък универсален ритуал, който да бъде изпълняван от всички еднакво. Защото знам, че този свят, един извънредно сложен, заплетен и удивителен механизъм, трябва да продължи да функционира по своите безкрайно разнообразни начини. Какво можем да направим ние тогава? Можем да накараме този механизъм да действа гладко и лесно, да намалим триенето и да смажем колелата му. Как? Като приемем естествената потребност от разнообразие. Също както сме приели единството като наша същност на природа, така трябва да приемем и разнообразието. Трябва да се научим, че истината може да бъде изразена по стотици различни начини и всеки от тези начини да бъде верен. Да се научим, че едно и също нещо може да бъде погледнато от стотици различни гледни точки и въпреки това, то да си остава все същото. Вземете, например, Слънцето. Представете си някой, който стои на Земята и наблюдава изгряващото Слънце.
той вижда една голяма сфера. След това предположете, че той вземе фотоапарат със себе си и тръгне на пътешествие към Слънцето, правейки снимки на всеки етап от своето пътуване, докато не достигне съвсем близо до него. Снимките от всеки етап ще бъдат различни. Когато се върне, ще изглежда, че той е донесъл със себе си много снимки на различни слънца. И все пак знаем, че е било заснето едно и също слънце от различни гледни точки. Така е и с Бог. Независимо дали с помощта на една възвишена или на една нисша философия, на най-извисената или на най-примитивната и сетивна митология, на най-финната и изтънчена ритуалност или на най-явния фетишизъм, всяка секта, душа и религия съзнателно или несъзнателно се стремят нагоре, към Бог. С всяка една истина, която осъзнае или види човек, в действителност вижда Бог и никого другиго. Да предположим, че всеки от нас тръгне към едно езеро с различен съд за вода, за да донесе вода. Един носи чаша, друг стомна, трети ведро и така нататък. Всеки напълва своя съд. Водата приема формата на всеки един от съдовете. Този, който е донесъл чаша, има вода във формата на чаша. А онзи, който е донесъл стомна, има вода във формата на стомна и така нататък. Но във всеки един съд има една и съща вода. Така е и с религията. Нашите умове са като тези съдове и всеки от нас се опитва да постигне реализация на Бог чрез своя съд. Бог е като водата, която ги пълни и приема формата на всеки от тях. Въпреки това, Той е един. Същевременно Той си остава Бог във всеки отделен случай. Само по този начин ние бихме могли да приемем универсалната религия. До тук всичко е ясно теоретически. Но има ли някакъв начин тази хармония между религиите да се установи на практика? Откриваме, че още в древността е имало приемане на истинността на различните религии. Стотици опити са били направени в Индия, Александрия, Европа, Китай, Япония, Тибет и накрая в Америка да се формулира едно хармонично религиозно кредо, за да могат всички религии да се обединят в любов. Но нито един не е бил успешен, тъй като никой не е имал практически план. Много са онези, които са допуснали, че всички религии по света са автентични, но никой от тях не е посочил някакъв практически метод, по който те да бъдат обединени, така че всяко от тях да може да запази идентичността си в общото сливане. Практичен е само онзи план за обединение, който не унищожава индивидуалността на нито един човек в религията и в същото време му показва допирните точки с всички останали религии. Но досега всеки план за хармония между религиите, който се опитвал да обедини различните духовни възгледи, на практика е имал за цел да ги обвърже още по-здраво към определени доктрини и по този начин е ставал причина за създаването на нови секти, които се бият и борят помежду си и взаимно се опитват да се изблъскат. И аз имам своя малък план. Не знам дали той ще проработи или не, но искам да ви го представя, за да бъде обсъден. Какъв е той? На първо място бих искал да помоля човечеството да възприеме следната максима. Не разрушавай. Реформаторите и иконоборци не носят нищо добро на света. Не руши, не събаряй нищо на земята, а започни да строиш. Помагай, ако можеш. Ако не можеш, прибери си ръцете, стой на страна и гледай как нещата продължават. Не наранявай, ако не можеш да окажеш помощ. Не казвай нито дума против убежденията на нито един човек, стига те да са искрени. Второ, хвани човека за ръка точно там, където се намира той в момента, и го повдигни нагоре. Ако е вярно, че Бог е центърът на всички религии и че всеки от нас се движи към Него по един от тези радиуси, тогава е сигурно, че всеки един трябва да го достигне. Там, където се срещнат радиусите, всички наши различия спират да съществуват. Всеки радиус завършва в една и съща точка. Един според своята собствена природа пътува по една от тези линии, а друг по друга. И ако всички продължаваме да напредваме, всеки по своята собствена линия, със сигурност ще достигнем до центъра, защото, както се казва, всички пътища водят към Рим.
Всеки от нас расте и се развива според своята собствена природа. С течение на времето всеки ще узнае най-висшата истина, защото човек трябва сам да се научи в края на краищата. Какво можете да направите вие или аз? Мислите ли, че можете да научите на нещо дори и едно дете? Не можете. Детето само се учи. Ваш дълг е само да създавате предпоставките за това и да премахвате препятствията. Едно дърво расте. Вие ли карате растението да расте? Вашето задължение е да поставите ограда около него и да се погрижите то да не бъде изядено от някое животно. И с това се свършва. Дървото израства от само себе си. Така е и с духовното развитие на човека. Никой не може да ви научи. Никой не може да направи от вас духовен човек. Всеки трябва да се учи сам. Вашето израстване трябва да дойде отвътре. Какво може да направи един външен учител? Той може само до известна степен да премахне препятствията и с това неговото задължение се свършва. Затова помагайте, ако можете, но не разрушавайте. Откажете се от всяка идея, че вие можете да направите един човек духовен. Това е невъзможно. За вас няма друг учител, освен вашата собствена душа. Приемете това. И какво следва? В обществото виждаме толкова много различни характери. Има хиляди видове умове с различни склонности. Едно цялостно обобщение на тях би било невъзможно. И все пак, от практическа гледна точка, бихме могли да ги подразделим на 4 групи. Първо е активният човек, работникът. Той иска да работи и в мускулите и нервите му има огромна енергия. Неговата цел е работата – да строи болници, да върши благотворителни дела, да прави улици, да планира и организира. След това идва емоционалният човек, който обича възвишеното и красивото в извънредно голяма степен. Той обича да мисли за красотата, да се наслаждава на естетическата страна на природата, обожава любовта и вярва, че Бог е любов. С цялото си сърце той обича великите души на всички времена, пророците на различните религии и въплъщенията на Бог на земята. Не го е грижа дали разумът може да докаже съществуването на Христос или Буда. Не го интересува точната дата, на която е била изнесена проповедта на планината, или за точния момент на раждането на Кришна. Онова, което го вълнува, е всяка една от тези личности и нейната обична форма. Това е неговият идеал. Такава е природата на обичащия и емоционален човек. После идва мистикът, чийто ум се опитва да анализира своя собствен аз, да разбере различните действия на човешкия ум, какви сили работят в него и как да ги познае, как да си служи с тях и да постигне контрол върху тях. Това е мистичният ум. След това е философът, който иска да премери и претегли всичко и да използва своя интелект дори отвъд възможностите на всяка човешка философия. За да може религията да задоволи възможно най-голяма част от човечеството, тя трябва да е способна да достави храна за всички тези видове умове. И веднага, щом това нейно качество липсва, религиите и сектите стават едностранчиви и тесногради. Да предположим, че отидете при поддръжниците на някоя вяра, която проповядва пътя на любовта към Бог и развитието на емоционалната страна в човека. Те пеят, плачат и проповядват любов. Но веднага, щом кажете: приятелю, това е добре, но аз искам нещо по-силно, нуждая се от размишление и философия, искам да разбера нещата постепенно и по един по-рационален начин, те отвръщат: махай се от тук. И не само ви гонят, но биха ви изпратили и на друго място, ако можеха. Заключението е, че тази вяра е способна да помогне само на хора с емоционална насоченост на ума. Те не само не помагат на другите, но което е най-лошото, опитват се да ги разрушат и не вярват в тяхната искреност. От друга страна има философи, които говорят за мъдростта на Индия и Изтока. Използват сложни психологически термини, дълги по 50 срички, но ако един обикновен човек като мен отиде при тях и им каже: можете ли да ми кажете нещо, което да ме направи по-духовен? Първото, което ще направят, е да се усмихнат и да кажат: о, в интелектуално отношение ти си много под нас. Как можеш да разбереш нещо за духовността?
И понеже са важни философи, те просто ти показват вратата. А има и мистични секти, които говорят всякакви неща за различни нива на съществуване, за разни психически състояния и за това какво може да направи силата на ума. Но ако сте един обикновен човек и кажете: покажете ми нещо добро, което мога да направя, размишленията не ми се отдават много, можете ли да ми дадете нещо, което ще ми подхожда? Те ще си изсмеят и ще кажат: чуйте този глупак. Той не знае нищо, животът му е напразен. И това продължава навсякъде по света. Бих искал да събера няколко крайни представители на тези секти, да ги затворя в една стая и да заснема техните прекрасни, презрителни усмивки. Такова е положението на нещата. Такова е положението в религията. Това, което бих искал да разпространя, е една религия, която ще бъде приемлива за всички умове. Тя трябва да бъде философска, емоционална, мистична и отдадена на действието. И всичко това в еднаква степен. Ако към нея се присъединят университетски преподаватели, учени или физици, те биха търсили разума. Нека получат толкова от него, колкото пожелаят. Но след това ще дойде момент, когато ще мислят, че не могат да продължат нататък, без да се откажат от разума. Ще кажат: тези идеи за Бог и спасението са само суеверия. Бих им отговорил: господин философ, това ваше тяло е още по-голямо суеверие. Откажете се от него. Не се прибирайте у вас, за да вечеряте или за да седнете във философския си стол. Откажете се от тялото, а ако не можете, признайте се за победен. Бележка. Свами Вивекананда има предвид, че ако допуснем нереалността на Бог или че то е суеверие, по пътя на логиката трябва да приемем, че човекът също е нереален и неговото съществуване е само привидно. Съвременната наука също е достигнала до извода, че материята е нещо илюзорно. Край на бележката. Защото религията трябва да бъде способна да ни покаже как да реализираме философията, на която тя ни учи. Философията, според която този свят е едно неразривно цяло и според която съществува само едно битие във Вселената. По същия начин, ако при нас дойде мистикът, ние трябва да го приветстваме, да бъдем готови да му дадем науката за психическия анализ и да я демонстрираме практически пред него. А ако дойдат емоционални хора, ще трябва да се смеем и да плачем с тях в името на Бог. Ще трябва да пием от чашата на любовта, да се опияним и да полудеем от любов. Ако дойде енергичният работник, трябва да работим с него с цялата си енергия. И това съчетание е идеалното отношение към една универсална религия. Да даде Господ всеки да бъде така устроен, че в неговия ум качествата на философията, мистицизма, чувството и действието да присъстват изцяло. Това е моят идеал за съвършения човек. Всеки, който притежава само едно или две от тези качества в характера си, аз бих нарекал едностранчив. Светът е съставен почти изцяло от такива едностранчиви хора, притежаващи познание единствено за онзи път, по който те самите вървят. Всичко друго е опасно и ужасяващо за тях. Моят идеал за религията се състои в хармоничното балансиране на тези 4 направления. Тази религия може да бъде постигната чрез онова, което ние в Индия наричаме йога – единение. За работника това е единението между хората. За мистика – между неговия нисш и висш аз. За обичащия – единението между него и Бог, който е любов. А за философа – единението на цялото съществуване. Това означава йога. Това е санскритски термин и тези 4 направления на йога имат различни имена на санскрит. Онзи, който търси такъв вид единение, се нарича йогин. Работникът се нарича карма-йогин. Този, който се стреми към единение с Бог чрез любов, се нарича бхакти-йогин. Онзи, който се стреми към него чрез мистицизъм, се нарича раджа-йогин. А онзи, който търси единение чрез философията, е гьяна-йогин. Нека първо се заемем с раджа-йога. Какво представлява раджа-йога или контролът на ума? Боя се, че в тази страна вие свързвате думата йога
с всякакъв вид духове и призраци. Затова трябва да започна като ви кажа, че тя няма нищо общо с тези неща. Нито един от тези видове йога не се отказва да следва разума, нито ви кара да си затваряте очите, за да бъдете мамени, или пък да оставяте ума си в ръцете на свещеници, от какъвто и да било вид. Нито един от тези видове йога не ви кара да бъдете верни на някакъв свръхчовешки посланик. Всеки един от тях ви казва да се придържате към своя разум, да се държите здраво за него. В живите същества откриваме 3 инструмента на познанието. Първият е инстинктът, който ние виждаме най-силно развит при животните. Това е най-нисшият инструмент. Вторият е разумът. Знаем, че той е най-силно развит при човека. Инстинктът е недостатъчен инструмент. Той действа само в тесни граници, тъй като при животните областта на действие е много ограничена. Стигайки до човека, виждаме, че там инстинктът е развит в много голяма степен и се е превърнал в разум. Сферата му на действие тук е много широка, но дори и разумът не е достатъчен. Той може да напредва за кратко и след това спира, не може да отиде по-нататък. Ако пък се опитате да го избутате напред, резултатът е безпомощно объркване. Той става нерационален. Логиката се превръща в аргументи, движещи се в кръг. Вземете, например, основата на нашето възприятие – материята и силата. Какво е материята? Това, върху което действа силата. А какво е силата? Това, което действа върху материята. Безизходното положение, което логиците определят като въпроса за кокошката и яйцето, една идея, която зависи от друга и обратно. Откриваме могъща бариера пред разума, отвъд която разсъждението не може да проникне. Този свят, тази вселена, която сетивата ни възприемат и за която умът ни мисли, е само един атом от безкрайното, проектиран върху равнината на съзнанието. И нашият разум работи само в тези тесни граници, очертани и определени от мрежата на съзнанието, но не може да излезе отвъд тях. Трябва да съществува някакъв вид инструмент, който да ни преведе отвъд. Той се нарича вдъхновение. Инстинктът, разумът и вдъхновението са 3 инструмента на познанието. Инстинктът принадлежи на животното, разумът на хората, а вдъхновението на светците. Тези 3 инструмента на познанието могат да бъдат открити във всички човешки същества в повече или по-малко развито състояние. За да могат те да еволюират, е нужно техните зародиши да са налице. Не трябва да забравим обаче следното, че всеки от тях представлява по-нисшия инструмент в развито състояние и затова те не противоречат един на друг. Разумът се развива в вдъхновение. Ето защо вдъхновението не противоречи на разума, а представлява неговата завършена форма. Нещата, до които разумът не може да достигне, са просветлявани от вдъхновението, но те не противоречат на разума. Старият човек не противоречи на детето, а го завършва. Трябва винаги да помните, че най-голямата опасност се крие във вземането на един от по-нисшите инструменти на ума за един от по-висшите. Много често инстинктът се представя на света като вдъхновение, предявявайки всякакви изопачени претенции за пророчески дарби. Някой глупак или полулуд си мисли, че объркването в мозъка му е вдъхновение и иска хората да го следват. Най-противоречивите и нерационални глупости, които някога са били проповядвани в света, често са били инстинктивният и неразбираем братвеж на обърканите умове на всякакви лунатици, които са се опитвали да го представят за вдъхновение. Първият тест за едно истинско учение трябва да бъде дали то не противоречи на разума. Можем да видим, че точно такъв е и основният принцип на 4 вида йога. Да започнем с раджа йога, йога на психологията или йога на пътя към единството, минаващ през психологията. Това е един много обширен предмет и сега мога да ви изтъкна само неговата централна идея. Всички ние притежаваме само един метод за достигане на познанието. От най-нисшия човек до най-извисения йогин, всички трябва да използват един и същи метод. Той се нарича концентрация.
Химикът, който работи в своята лаборатория, концентрира всички сили на ума си и ги фокусира в химичните елементи. Анализира елементите и така достига до познание. Астрономът също концентрира силите на ума си и ги фокусира в една точка. След това ги насочва през телескопа си към различни обекти. Така звездните системи му разкриват своите тайни. Същото е във всеки отделен случай. Така е с професора в неговия работен стол, с студента и неговия учебник. Така е с всеки, който работи, за да придобие познание. Вие ме чувате и ако моите думи ви заинтригуват, умовете ви ще се концентрират върху тях. Да предположим, че в този момент удари часовник. Няма да го чуете точно поради тази концентрация. И колкото повече сте способни да концентрирате ума си, толкова по-добре ще ме разберете. А колкото по-добре аз успея да концентрирам своите сили и любов, толкова по-добре ще мога да дам изражение на онова, което искам да ви кажа. Колкото е по-голяма тази сила на концентрация, толкова повече познание бива придобито, защото това е единственият метод за неговото достигане. Дори и най-обикновеният ваксаджия, ако се концентрира повече, ще лъска обувките на клиентите си по-добре. Готвачът също би сготвил ястието си по-добре. В правенето на пари или в служенето на Бог, в което и да е действие, колкото по-голяма е силата на концентрацията, толкова по-добре ще бъде свършена тази работа. Вратите на природата се отварят само на това почукване. То е единственият зов, който може да ги накара да се разтворят широко и да пуснат на свобода пороя от светлина. Силата на концентрацията е единственият ключ за съкровищницата на познанието. Системата на Раджа йога се занимава почти изцяло с това. В сегашното състояние на нашето тяло ние сме много разсеяни, а умът пилее своите енергии в стотици неща. Веднага, щом се опитам да успокоя мислите си и да концентрирам ума си върху един обект на познание, хиляди нежелани импулси се втурват в мозъка ми, хиляди мисли изскачат в ума и започват да го безпокоят. Как да ги възпрем и да постигнем контрол над ума е основният предмет, с който се занимава Раджа йога. Сега да разгледаме карма йога или реализацията на Бог чрез действие. Знаем, че в обществото има много хора, които изглеждат родени за една или друга дейност, чието умове не могат да пребивават само на нивото на мисълта, а имат в себе си една доминираща идея, видима, осезаема и конкретно проявена в работата им. За този начин на живот също трябва да има наука. Всеки е зает с някакъв вид работа, но повечето от нас пилеят енергията си, защото не познават тайната на работата. Карма йога ни обяснява тази тайна. Тя ни учи къде и как да работим и как да управляваме възможно най-голямата част от своите енергии във възможно най-пълна степен. Но заедно с тайната на работата, ние трябва да отговорим и на най-сериозното възражение срещу нея, а именно, че тя причинява болка. Бележка. В смисъл, че всяко страдание или болка е следствие на някакво действие. Край на бележката. Всяко нещастие и болка обаче идват не от работата, а от привързаността. Искам да работя, искам да направя нещо добро на едно човешко същество. И 90% е сигурно, че това човешко същество, на което съм помогнал, ще се окаже неблагодарно и ще се обърне срещу мен. Тогава резултатът за мен е болка. Такива неща възпират хората да работят. Страхът от болката и нещастието в повечето случаи проваля работата и убива голяма част от енергията на човека. Карма йога ни учи как да работим заради самата работа, без привързаност, без да се замисляме защо и на кого помагаме. Карма йогинът работи, защото това е в неговата природа и защото чувства, че е добре за него да го прави. Отвъд това той няма цел. Положението му в този свят е това на даващия. Затова никога не го е грижа дали ще получи нещо в замяна. Той знае, че дава, но не иска нищо като отплата и по този начин се изплъзва от прегръдката на нещастието.
Хватката на болката, когато и да дойде, е винаги следствие и реакция на привързаността. След това идва бхакти йога, която е за човека с емоционална натура, за обичащия. Той иска да обича Бог и се осланя на всякакви видове ритуали, цветя, аромати, красиви сгради, форми и други такива неща. Искате да кажете, че те са погрешни, но ще ви дам един факт. Добре е да си спомните, особено в тази страна, че всички велики духовни гиганти в света са били създадени от онези религиозни вероизповедания, които притежават една изключително богата митология и развит ритуал. Докато онези религии и духовни традиции, които са се опитвали да почитат Бог без никаква форма или церемония, са прекършили и стъпкали безмилостно всичко, което е красиво и възвишено в религията. Тяхната религия е фанатизъм или, в най-добрия случай, нещо сухо. Историята на света е жив свидетел на този факт. Затова не заклеймявайте ритуалите и митологиите. Нека хората си ги имат, нека тези, които желаят, да ги имат. Но не с тази недостойна, подигравателна усмивка да казвате: те са глупаци, нека ги имат. Не така. Най-великите хора, които съм срещал в живота си, развити в духовността по най-изумителния и възхитителен възможен начин, всички те са били формирани чрез практиките на тези ритуали. Не смятам себе си за достоен дори да седя в техните нозе и точно аз да критикувам тях. Откъде мога аз да знам как тези идеи въздействат върху човешкия ум и кои от тях трябва да приема или да отхвърля? Ние сме склонни да критикуваме всичко в света без достатъчно основание. Нека хората имат такава митология, каквато пожелаят, с нейните красиви вдъхновения. Запомнете, че емоционалните умове не ги е грижа за абстрактните дефиниции на истината. За тях Бог е нещо осезаемо, единственото нещо, което е истинско. Те го чувстват, чуват и виждат. Те го обичат. Нека те имат своя Бог. На тях вашият рационалист изглежда като глупака, който, щом видял една красива статуя, поискал да я счупи, за да разбере от какъв материал е направена. Тях бхакти йога ги учи как да обичат без никакъв мотив, да обичат Бог и доброто, защото това е нещо хубаво. Не защото ще отидат на небето, нито за да имат деца, богатство или каквото и да било друго. Тя ги учи, че самата любов е най-висшата отплата за любовта, че самият Бог е любов. Тя ги учи да възхваляват Бог по всякакви възможни начини, като Създателя, Вездесъщия, Всезнаещия, Всемогъщия Владетел, Бащата и Майката. Най-възвишената идея, чрез която Бог може да бъде изразен, най-извисеното понятие, което човекът е способен да проумее по отношение на него, е идеята, че Бог е любов. Където и да съществува любов, това е Той. Навсякъде, където има някаква любов, Бог присъства там. Когато съпругът целува съпругата си, Бог е в тази целувка. Когато майката целува детето си, Бог е в тази целувка. Когато двама приятели си стиснат ръцете, Бог присъства като любов. Когато един велик човек обича и иска да помогне на човечеството, отново Бог раздава щедро от своето изобилие на любовта към човечеството. Винаги, щом сърцето расте и се разширява, Бог се проявява в това сърце. На това учи бхакти йога. Накрая стигаме до гьяна йога. Йога на философа, мислителя, на онзи, който иска да премине отвъд видимото. Това е човекът, който не е удовлетворен от малките неща на света. Неговата идея е да излезе отвъд ежедневието на яденето и пиенето. Той не би останал доволен от изучаването дори на 1000 книги. Нито една наука не би го удовлетворила. В най-добрия случай те могат само да поднесат нашия малък свят пред него. Какво би му донесло удовлетворение? Милиардите светове и системи? Отново не. За него те са само капка в океана на съществуването. Неговата душа иска да излезе отвъд всичко това и да достигне до самото сърце на нещата, да види реалността такава каквато е,
да я реализира, да стане едно с нея и да се слее с универсалното същество. Това е философът. Да се каже, че Бог е бащата и майката, създателят на Вселената, нейният пазител и господар. За него това е съвсем непълна идея. Бог е животът на живота му, душата на душата му. Бог е неговият собствен аз. Няма нищо, което да не е Бог. Всичко, което е преходно в него, бива смачкано и пометено от тежките удари на неговата философия. Това, което остава накрая, е самият Господ. На едно дърво били кацнали две птици, едната на върха, а другата по-долу. Птицата на върха била спокойна, мълчалива и царствена, погълната в своето собствено величие. Другата отдолу ядяла ту сладки, ту горчиви плодове, подскачайки от клон на клон. Веднъж тя била тъжна, а друг път весела. След известно време изяла един крайно горчив плод и се отвратила. Погледнала нагоре и видяла другата птица, великолепна, в златно оперение, която не ядяла нито сладки, нито горчиви плодове и не била нито щастлива, нито нещастна, а спокойна, вглъбена в своя аз и не виждаща нищо, освен този аз. Птицата кацнала по-долу, закопняла да стане като нея. Скоро обаче забравила и отново започнала да яде от плодовете. След известно време отново изяла един извънредно горчив плод. Почувствала се много нещастна. Погледнала отново нагоре и се опитала да се приближи до горната птица. Това се повтаряло отново и отново, докато постепенно тя не достигнала много близо до горната красива птица и не видяла отражението на оперението й да играе около нейното собствено тяло. След това почувствала промяна и усетила, че сякаш изчезва. Приближила се още и всичко около нея се стопило и изчезнало. Накрая разбрала каква е тази удивителна промяна. Тя, която изглеждала веществена и материална, била просто сянката на горната птица, нейното отражение. През цялото време всъщност тя била горната птица. Яденето на плодове, сладки и горчиви, от малката нисша птица, ту плачеща, ту щастлива, било една празна химера, един сън. През цялото време истинската птица била кацнала горе, тиха и спокойна, царствена и величествена, отвъд мъката и скръбта. Горната птица е Бог, господарят на Вселената, а долната е човешката душа, която яде ту горчиви, ту сладки плодове в този свят. От време на време идва много тежък удар за душата. Тя спира за миг да яде от плодовете и насочва погледа си към неизвестния Бог. И тогава идва струя светлина. В такива моменти душата осъзнава, че светът е един безсмислен спектакъл. Но сетивата отново я завличат надолу и тя пак започва да яде сладките и горчиви плодове на живота. За пореден път идва изключително тежък удар и сърцето на човешката душа отново се отваря към божествената светлина. Така тя постепенно се доближава до Бог и колкото по-близо до Него стига, толкова повече открива, че старият ти аз изчезва малко по малко. Когато дойде съвсем близо, вижда, че тя не е никой друг, освен Бог, и възкликва: онзи, когото ти описвах като живота на Вселената, като присъстващия във всички атоми, слънца и луни. Той е самата основа на твоя живот, душата на твоята душа. Нещо повече. Ти си това. На това учи Гьяна йога. Тя казва на човека, че неговата същност е божествена, показва на хората истинското единство на битието и учи, че всеки от нас е самият Господ Бог, проявен на земята. Всички ние, от най-нисшия червей, който пълзи в краката ни, до най-извисените човешки същества, към които гледаме с възторг и благоговение, всички сме проявление на същия Господ. И накрая, наложително е всички тези видове йога да бъдат превърнати в практика. Само техните теории не биха били от никаква полза. Първо трябва да чуем за тях, а после да размислим върху чутото. Трябва да разсъждаваме върху тях и да ги запечатаме дълбоко в умовете си.
След това трябва да медитираме върху тях и да ги реализираме, докато накрая те не се превърнат в целия ни живот. Тогава за нас религията ще престане да бъде куп идеи, теории и просто едно интелектуално съгласие. Тя ще влезе в самата ни душа. Под въздействие на интелектуалното приемане и съгласие, днес ние можем да подкрепяме различни глупави неща, а утре напълно да се откажем от тях. Но религията е реализация. Не приказки, не доктрини, не теории, колкото и красиви да са те. Тя се състои в това да бъдеш и да ставаш, а не да чуваш и да приемаш.